Всъщност BuildTorrent е една концепция насочена към младите хора и към тези, които са номадите, тъй като това е концепция, която трябва да ти удовлетвори нуждата от жилище за кратък период от време, между месец и една година. Всеки в живота му преминава през някой етап, в който ти трябва ти жилище временно. В момента имаме клиент от Велико Търново, който има проект в София и трябва да живее 3 месеца. Тук ние сме перфектното решение. Напълно обзаведено, напълно обгрижено жилище, тъй като в нашите жилища ти получаваш не само имота, ами ние сме ти решили проблема с интернета, с тока, с водата, с почистване. Това всъщност е добра добавка към другата ни дейност да продаваме жилища за продажба, тъй като може да има клиенти, които могат да дойдат да живеят под наем, т.е. да тестват какво е да живееш в наши сгради или в наши проекти, следствие да си купят.